Дайте по-гласно. Уважаеми господин Сакскобожовски, с този указ ви възлагам като кандидат за министър-председател на най-голямата по численост парламентарна група да съставите следващото българско правителство. И ви пожелавам успех в това ваше начинание. Към нас, ваше мислите. Може ли да само малко да се уговори? Ей, искате ли да видите към това е? Това е истински опис. Емо, ти направо да се уговори. Уважаеми дами и господа, току-що господин президента на Република България връчи мандат за съставяне на правителство на номинирания за кандидат за министър-председател на Република България, лидерът на Националното движение Симеон II, господин Симеон Сакскобургготски. The most important thing the world should know now about this moment. The most important is to fulfill this mandate. Защо така се блъскаш, не мога да разбереш между типа ми.